Сега ще направим опит да го отведем в ъгъла на градината. Подходящо от коша на 40-50 метра. Дай и тръгни. На няколко места ще напръскаш като вървиш. Леко да може да те следват. Изчакай да се ориентират. Мини по-надолу да се отстраниш от кошерите, но долу мини. Така, изчакай. Изчакай, нека да се ориентират и ще тръгне. Започнаха да кръжат над кофата, тръгни. Тръгни смело. Върви нормално. На средата път с припак. Върви, смело ще дойдат, бъди сигурен. Изчакай, да. Така. Изчакай да дойдат на теб и тогава ще тръгнеш пак. Те ще се ориентират. Все още се въртят над кошерите. Насочват ли се, че не виждам от тук? Така, задръж малко да дойде на теб гнездото, роя. Ще отиваш направо до храста, няма да спираш, нормално върви, така да могат да следват. Застана ли до храста? Така. Тук са около мен вече. Няма, не бой се, заболели тут. Обърни се. Изглежда от аромата
От теб напръска сме напръскали. Нищо, те се приберат. Сега ще ги напушим и ще се приберат. Така, отивам да взема пушалката да може да ги прибера в кофата. Всичките. Нека да праши ги опушваме. Те половината са в кофата. Слабо ще подпушваш, да могат да се приберат по-бързо. Гошо, така, бавничко, лекичко, да могат да се приберат в кофата, че са. Как такова? Искахме, Направихме експеримент да го разкарваме рояка насам на там. Да видим, ще вари. искахме да го доведем до тук. За да му помогна в прибирането на рой. Сега ли си идваш? Сега да. Някой булка, бе. А? Нещо как да ти... Роякът се е прибрал в временното жилище. Край с опита. Смятам, че е сполучлив.